nazionale. Oh, sta manco un po' dovrei. To je mokro, ne? Mokro. Secondo. Ali? Marino, što je? Juro. Какво правят децата? Една лампа. Не разбрахме, че изчупена бе така. Не бал. И как бе ти 6 пъти поне каза? Не 6. А колко? 3 пъти. Да. Добре. Ама е доказ. Добре. Де? Едно каза. Едно Ти каза. каза. 3. Ами, Добре. ти повече не. Добре.